Здравейте хора! Това е първият ми ever влог. Надявам се да види бял свят. Всъщност, обещавам, че ще видя бял свят. Днес заминавам на първия си бранд трип с Лореал в Боровец и реших, че какво по-добро време от това да направя първия си влог. За пръв път снимам хоризонтално, така че може да има някакви фейлове, но в момента е около 10 часа сутринта, в 11 трябва да тръгна. Трябваше да си измия сутринта косата, защото с нощи ни спряха водата. Имам да си досъбирам багажа, сега си направих и скинкера и сега мажа слънцезащитата, да оправям се и тръгваме. Всъщност се сетих, че трябва и да се гримирам, защото като пристигнем отиваме на обяд на пистата и ще има снимки, като цяло трябва да съм готова. Часът е 11:10, вече съм в колата, готова съм да потегля. Оправих си грима, правих си багажа и се надявам нищо да не съм забравила. Като цяло съм помъкнала толкова много неща за ден и половина, че просто... Да, тръгваме. Хайде! Вече съм на паркинга на хотела. Точно видях и буса на L'Oréal с останалите момичета да пристига, което означава, че съм супер на време, че е 12:23. Като цял пътя беше спокоен. Сега ще си пусна косата. Тук малко вали, което се надявах да не се случи. Исках да е слънчево времето, обаче няма да имаме май този късмет. То даже май вали сняг и е мрачно. А ние трябва да обядваме на пистата. Да, тук има някакъв човек, който ми влезе в кадъра. И сега снимам без микрофон, защото забравих да го сложа. Мисля, че този човек, който влезе в кадъра, беше фотографа ни. Малко глас ми трябва, хора. Сложа отдолу само на Енел Бют, защото другите в момента няма да рога да ги търся. И гася колата и отивам да видя и останалите момичета, да видя, да се настаня и така. Няма да ви лъжа, студено е, мрачно е и има мъгла и вали сняг. Но всичко е точно. Ето това ни е хотела отвън. Нямам търпение да видя къде са ни сложили и да си видя стаята. Совина! Совина ми е във всеки кадър. Не се сърдя, няма проблем. Ами хора, вече съм в стаята. Имам още някакви неща да си взема от колата и трябва да разбера всъщност как се пускат лампите. Не знам, нямам представа как се пускат лампите. Момент. Имаме турбичка от L'Oréal. Разни нещица, но после ще разгледаме. Много е топличко, много е готино. Ето ми е стаята. Има възглавнички на L'Oréal. Добре дошла, Елена, хора! Има послание с моето име. Много яко. Много се вълнувам. Успях най-накрая да пусна лампите. Я да видим сега другите лампи. Автоматични завеси, хора.
Сутринта тръгва нашата Елена и си мисли, че всичко си е взела и съм си приготвила зарядните и гледайте какво става. Взела съм само кабели без адаптери. Обаче добре, че в хотела хора има на контакта отвор за Type-C. Това ме спасява, иначе абсурд. Аз съм доста нетърпелива, затова мисля да си отворя турбичката с продукти от L'Oreal. Имам около половин час, сложила съм си ролерите отново, защото навън, както видяхте, е мъгливо и вали. Искам да си запазя косата до утре, защото сме за една вечер и не мисля да си я мия въобще. И като цяло ще трябва да ходим след малко на обяд на пистата, пък искам да ми е хубава косата, по този начин си я запазвам. И така да започваме с отварянето на турбичката. Точно ни писаха, че имаме към 20 минути. Въобще не можа да се почина. И обиколих, исках да заснема за влога, лобито, стаята. Но сега ще разопаковаме турбичката. Един от любимите ми сетинг спрейове. Имаме и бронзинг стик. Честно казано, не съм пробвала бронзинг стиковете на L'Oreal, но ще ми е интересно. Аз, между другото, не съм го и виждала. Тинт за устни. Изглежда доста готин цвят. Имам още един бронзинг стик. Много харесвам този руш на L'Oreal. Този цвят ми изглежда брутален. Още един хиалуронов тинт. Между другото, този е готин цвят и може да го отворим още сега. Мисля, че е доста ми харесва. С малко молив ще е супер. Това бяха продуктите в несесерчето. Между другото си мислих, че ще има и най-новата спирала Extensionist, заради която всъщност сме тук, която се води новата телескопик. Аз вече я пробвах. Много ми харесва. Сега всъщност видях, че имаме и програмата. Ето я и спиралата, за която ви казах. Скоро ще ви покажа как стои на миглите. А сега трябва да се обличам. Облякла съм си термобело, термоблуза под пуловера и термоклин под клина. Това не знам как въобще успя да го направя. Слагам си тези сладки ръкавички в черно. Якето ми тук, в което е в черно. Да тръгваме към пистата и нашия обяд. Ей за влога! Малко е седено. Малко. Ще ги пусна в YouTube даже. Вижте ги. Да, ме го учи, Простинчин. Къде? Тук сме в Мерцедес, по-малкото бусче. На випа сме, защото сме само 3-4. защото ни е много студено. Колко много? 30 от 10. Обляках си банския, върнахме се в стаята след обяда, постоплихме се, а сега отиваме да се достоплим. Отиваме в спато. Сега ще ви взема с мен да разгледаме. Предполагам, че ще е доста на ниво, защото целият хотел е много хубав и като цяло всичко е много на ниво. И айде! Много е готино, изглежда наистина се готим като в супичка. Само искам да ви покажа блясъка. Блясъка на крака ми е от това нещо. Гледайте.
То даже камерата не може да го улови както трябва. Това е от лъж. Забравих точно как се казва, но ще го проверя и ще ви кажа. Вече съм готова. Не ми се вижда много аутфита. Я да пробваме ето тук. И сако. Оле, ще трябва да ви го покажа долу като сляза, защото няма да стане така. Да ходим, пък ще ви го показвам. Уи! Тъй като не можах по-рано да снимам и даже не можах да намеря как да си снимам аутфита в пълния му блясък, сега ще ви го покажа. Никъде няма огледало, което да използвам. Даже не знам така дали ще се види. Много ми е трудно. Това ми е чантата. Знам дали се вижда добре, но не мога да отида по-далече. А сега трябва да се заредя малко телефона, да си напудря лицето, защото виждам, че съм лъснала. Си облека пижама и отиваме на Movie Night. Програмата е доста пълна, в момента е 10:30. Обаче се чувствам мега заредена, въобще не се чувствам натоварена. Хората са много готини, организацията е много добра, абсолютно просто съм страшно благодарна, че съм тук. И ви обичам. Иначе момент за обувките. Изключително неудобни са, но са доста красив цвят. Тук съм си сложила даже едни такива силиконови, защото са неудобни. Айде, оправям се. Приключи и последната част от днешния ден, в която имахме квиз и след това имахме и епизод на Емили в Париж, където Реал участват. И тя всъщност прави кампания за тях. Беше доста яко. Имахме доста вкусни десерти, макар че заради хистамина не мога да хапвам толкова сладко. И дори съм го спряла, но в някакви много изключителни случаи като този решавам да си подаря по някакъв сладък момент. На обяда стана ясно, че аз не мога да ям повечето от нещата. Аз не можех да ям изтридите, които имаше. След обяда ми се обадиха да направят някакви промени по менюто. Изглежда взеха предвид това, че аз не мога да ям повечето от тези неща и моите ястия бяха малко по-различни от на останалите, но в общи линии много, много добре се грижат за нас. Вече съм и доста изморена, искам да си лягам. Утре закуската е рано сутринта, между 7:30 и 10. Имаме малко свободно време след това. Към 11 часа ни е последната среща с екипа на L'Oréal и след това си отпътуваме. Казваме си довиждане. Нашето кратко пътуване приключва. Малко трябва да се почина и да си събера мислите. Бих казала, че една мечта ми се сбъдна и съм страшно благодарна. И сега, докато ви разказвах тези неща, си направих бърза скинкер рутина. Не съм носила много неща, защото само за една вечер съм тук. И така, лека нощ от мен и ще се видим утре.
Ами, това беше, хора. Тук що имахме кратко изпращане с някакви финални думи, малко снимчици. Се тръгвам с колата, защото дойдох с личен транспорт. Беше страшно вълнуващо. Тръгвам си заредена, макар и леко изморена, имам нужда да си почина. И ви благодаря, че гледахте. Надявам се да ви е било интересно и да съм ви показала една друга своя страна. И ще се радвам да се видим в следващия влог или следващото ми YouTube видео. Оставете ми коментар, какъвто и да е. Ще се радвам да се видим в коментарите. Чао и сияйна кожа!